малко и му дай фолията. Това го разкарва тук. Къде му е фолията? Това ли? Наистина аз не познавам по-проста машина от тая и сега ще ви покажа какво представлява. Аз ще го сглоба двигателя пред вас. Значи, това тук, ето това, е просто една видео. Но това тук е това, са неодимови магнити, кръгли, доцент Ефимов ми ги донесе от Канада. А това долу е една пластмасова чаша от кафе за визуализация на въртенето, което ще включим след малко. Така. Даваме една батерия, волт и половина, и ми трябва един провод. И сега ще го сглоба двигателя. Значи, давам така. Понеже това за късмет е желязно, видеята е желязна, видеята служи да се отдалечи малко системата, защото е много силно. И накрая тук е оголен проводника. Виждате ли? Това съм го правил десетки пъти и винаги го правя и се чудя как може природата е така и физиката да е такова велико нещо. Аз, за съжаление, не съм го открил. Имам други опити с неодимови магнити. Този американците просто ми скриваха, обаче аз на едно място ги представям също. Невероятно нещо. Ако смена полюсите на батерията, няма нужда, Сам тук, сам. Мисля, че ще успея сам. Нали знаеш как ще се изложи? Сега се върти обратно, нали виж? Просто смених полюсите на батерията. Вижу. Много обичам това. Страхотно. Така. Това е, значи, една батерия 4 волта и половина, с две френски връзки там съм ги сложил. И какво ми трябва тук? Тук отпред има магнитче, точно отпред, нали го виждате? Залепил съм с тиксо от едно плоско магнитче, не е необходимо да е необходимо. И сега ще сложа, тук има дупки в тия, ще сложа бобината. Двигателя е готов. Вижте, това е постоянно ток от двигателя и се пита какъв е колектор. Та работа без колектор не става. Какъв е колектор? Значи много тайна история. Значи единия край на тази, това е, да видите, така 50, 30, 40, нали? И двата края са изведени и се пъкнат там да дава контакт. И се пита сега какъв е колектора на това чудо. Значи колектора е невероятен. Едната, да кажем тази, това така да се види, е изцяло оголена, по цяло. А другата е оголена само до половина. Изтъргане лака само до половина. И така е нагласено, че то като провисне, отначало да даде контакт на оголените части. Като тръгне и по инерция прескача онази част, нали, която ще го върне, ако мине през нея и няма да се върти. Значи тази неоголената част се прескача по инерция. Страхотен двигател. Ето това. За радост тръгна. Значи свърши. Внимателно не взимаме магнит голям. Бърз го настрани от железа. Дай го се. Значи аз имам претенции да имам 8 неодимови магнита, които са ужас силни и така. Наскоро той съм го скрил в една кутия. Това е неодимов магнит, тук не е, защото това е желязно. И оня ден, докато се усета дръст и проби, съсипа целия уред този магнит.
А веднъж за два магнита ми притисна пръста и трима души, наистина трима души ги роди. Това е магнита. Направил съм му един регулатор тук, двете ръце трябва да се държи право. И това е една плоча, алуминиева. Понеже това е желязно, нататък не сме се приближавам, всичко ще се преметне в ръка. Вихорови токове, върти се. Приближавам, магнитна спирачка. Задвижи го, това е много мощен. Магнитна спирачка. Това нещо може да се направи с една кутия и така нататък. Махай го това нещо и ми дай Уния падащите магнити с двете ленти. Сега това трябва да го пазиме много, да стои на страни, защото ще ми трябва това магнит. Ето тук ги служи. Някой ще ви каже откъде да вземем неодимови магнити. Китайският народ е направил фабрики, но който няма все пак откъде да вземе, вижте това нещо. Това е от HDD, от hard drive диск, от развалени дискове, се вада вътре има по два магнита, тук имам други два. А иначе магнитни неодимови капчета с този размер. Тук са колко? 4. От огромно разстояние се хващат. И сега първо ще ми направя следния опит с тези капчета. Една медна тръба. Ако ги пусна капчета да паднат, да падат като тяло свободно. Пускам ги тук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. За 12, айде, няколко 7-8 секунди аз броя по-бързо. Това е една медна тръба. Значи тук пак вихрови токове, кръгови, симетрични, правилото на ленци и така нататък. Този опит обаче, махай го това и заради капчетата там за някакво. Не измъчваше, че това вътре като влезе, някой може да каже, да там си забрал нещо, нали? Затова вземем една алуминия. Това е публикувано щат. И един такъв плосък магнит. Добре, така. И ще го пусна тук. Виждате ли? Става пижу и се вижда всичко. Обяснението е същото. Това се е моето. По-дълга пластинка с неодимови магнити, невероятни истории. Начален фон. Пламен, харесва ли това? Така обясненията наистина се заслужава да бъдат направени. Прибирали това нещо.